Това е исторически сериал, който представлява една семейна сага. Историята на семейството, всъщност историята на нас, българите. Ние използваме мотиви от романа на Владимир Зарев «Битие», в който действието започва във Видин. Предизвикателство е малко казано. Трябва да се пресъздаде епохата от 1908 година. За мен е едно лично голямо предизвикателство това, че италиански дизайнер трябва да разкаже българската история. Декорът е доста голям. Той е 2000 квадратни метра, от които 500 са къщата на семейство Вълчеви. Останалата част от декора е екстериорен и представлява възстановка на централна улица в Видин, заедно с Видинската капия, която до ден днешен съществува. Нещо типично за богатите български фамилии от това време. Те са взимали обзавеждането си главно от европейски страни, Австрия, Франция. В тези години много се е държало на външния вид. На мъжете, на жените. Мустаци, бради, помярка на самите актьори, цветове, които трябва да съвпадат с тях. Всичко е ръчна изработка и изисква време. Грима трябва да е минималистичен, просто възможно най-естествен. На един градски площад се е виждало на едно и също място цилиндър, фес, бомбе, кепе, каскет. Много е красива епохата. Актьорите са изключителна класа. Лесно е да се работи с такива актьори и е удоволствие да се работи с такива актьори. Винаги е добре да бъдеш първи в това, което правиш.